Здравейте! Започваме да се шием гобленчето. Размер е 1:1. Взимаме си чилето. Едно чиле. Дърпаме, за да подготвим си конеца. Хващаме краечето и издърпваме 3 пъти. Веднъж, 2, 3 пъти. И режем. Това е дължината на конеца ни, с който ще шиеме. Сега хващаме си краят, разнищваме нишките, ги разделяме, хващаме една и издърпваме. С тази нишка ще шиеме. Събираме двата края. И вдямваме иглата. Иглата е, моята е 22 номер, с нея съм свикнала от по-малките. Стъп връх и с голямо ухо. Вдямваме иглата 2 пъти. Ето веднъж и после още веднъж. Така, тук накрая се образува като възелче и не позволява на иглата да се изхлузи. Не пада. И по този начин са и опънати нишките, за да може, когато се шие едната и е отпуснат конеца, едната нишка става по-хлабава понякога от другата и стои грозно. Не е красиво. Сега, моята схема е започната от средата на квадратчето. 10 бода. Иначе квадратчето по принцип е 20 на 20. Сега, вие, когато започвате цялото квадратче, 20 на 20, се започва ето тук, където са двете нишки, жълтите. Ето тази и тази, където се кръстосват. Вкарвате иглата точно между тях, по средата. Оттам се започва по принцип гоблена. За да може 20-тия бод, както е по квадратче, се пада тук върху жълтата линия и отгоре по същия начин върху жълтата линия е 20-тия бод. Моето сега започва от средата. Трябва да се изброя 10 нишки и да започне на 11-та. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11-та. Вкарвам иглата не в първата, във втората дупка, а я изкарвам отдолу вляво. Първата дупка отдолу. Започването на конеца е издърпваме. Вкарваме иглата в дупката, която се получава при събирането на двата края. И издърпваме. Това ни е възела. Други възли не се правят на гоблените. Вкарваме иглата в следващата. Отпускаме малко възелчето. В следващата дупка отгоре. Вкарваме я в следващата долна буква. И вкарваме в долната дупка. И така, горе вдясно и долната вляво. Така по схема на мен ми е даден да шия целия първи ред от тази схема, на тази икона. И така до края. Сега ще ви покажа как се приключва гоблена.